Честита нова година, скъпи приятели! Пожелавам ви тази нова година да бъде за вас вълшебна, прекрасна, изпълнена с много радост, любов, изобилие, късмет и всичко, каквото си пожелаете. Днес, на 1 януари, аз започвам една нова рубрика, в която всеки ден ще ви разказвам за една от основните архетипни енергийни програми, с които ние всички сме родени. Това са програмите, с които се работи в моя любим нумерологичен метод Матрица на успеха. И днес, като 1 януари, за началото на новата година, съответно ще говорим за програма номер 1, която се казва Вълшебник и чудотворец. Тази програма я имат всички, които са родени на 1 число или през месец януари. Аз също съм родена през месец януари и я имам в моята матрица на успеха в канала Помощ от Вселената. Много съм доволна, че ми се помага да бъда вълшебник и чудотворец. И се радвам, че и много от вас са също такива и е време да се разпознаят и да отключат своето вълшебство. Нумерологичният метод Матрица на успеха ни дава възможност да познаем на едно дълбоко ниво себе си. Това са нашите архетипни енергийни програми, с които сме родени, или казано, да кажем по-съвременно, нашия личен софтуер, който искаме или не искаме, ние изпълняваме. По положителен или по негативен начин, много изпълняваме. И така, да започнем с първата архетипна енергийна програма, която ще разгледаме днес, на 1 януари, и която се казва Вълшебник и чудотворец. Тя се отнася за всички, родени на 1 число или през месец януари. И така да започваме. Докато ви разказвам за тази архетипна енергийна програма Вълшебник и чудотворец, на екрана ще бъде енергийната картина, която подпомага хармоничното и балансирано проявление на тази програма в живота ни. Моля, гледайте я и приемайте енергията от тази картина за хармония и баланс, особено за тези, които са родени на 1 число или през януари. Архетипна енергийна програма Вълшебник и чудотворец. Това е програмата, която имат всички родени на 1 число или през месец януари. Ако ти си такъв човек, знай, че имаш изключителни способности. За теб е важна личната ти социална реализация, но е важно да намериш онази сфера на дейност, където ще имаш възможност да създаваш в живота си нещо уникално, нещо, което е присъщо само на теб. Енергия 1, Вълшебник и чудотворец, е енергията на новаторите и лидерите. Това са хора оптимистични, активни, авантюристични, изобретателни и с много интересни идеи. Ти лесно започваш нови проекти и винаги се открояваш от тълпата. Често ти се налага да пробиваш път в живота за себе си и за другите. Можеш да работиш сама или с равни по дух партньори, но не търпиш никакъв натиск върху себе си. За хората, родени с програма 1, Вълшебник и чудотворец, свободата е основен принцип на живота им. И тази енергия е настроена на вълната на материализиращата способност на Вселената. Какво е препоръчително за теб? На първо място да повярваш в себе си и в творческия си потенциал. Да откриеш и да правиш онова нещо, което ти е по душа. Да развиваш творческите си способности и, много важно, да повишиш самооценката си. Това е задължително за новатор и лидер като теб. Понякога тази програма позволява
и негативни проявления. И най-главното негативно проявление е свързано с недоверие в собствените сили, с комплекси, с липса на вяра в своя успех, също нежелание да реализираш своите способности, захвърляне на всичко още щом се започне, неприемане на критиката. Но в течение на живота си ние лека по лека изоставяме тези негативни проявления и постепенно се включваме в положителния поток на тази прекрасна архетипна енергийна програма. Надявам се, че ви беше интересно да чуете всичко за тази прекрасна архетипна енергийна програма. Когато се прави анализ по метода матрица на успеха, се разглеждат около 20 различни точки, но без да знам рождената дата и конкретиката на всеки човек, аз мога да кажа само относно датата, на която е роден и нищо повече от цялостната програма, по която се разглежда човека в метода матрица на успеха. Така че, надявам се, че ви беше интересно, приятно, полезно. Може да споделите това видео с хора, които са родени на 1 число или през януари. И утре ще ви разкажа за следващата номер 2. До скоро!